седнем. Да седна. Не, няма да седнете тук. Ей, тук може да застанете. Представете се, ако е възможно. Гранат стопките. Да, представете се и кажете коя сте. Здравейте, аз съм Джиджи. Коя сте? Джиджи. Коя Джиджи? Сигурно сте чували, че има и песен за мен. Хубавата Джиджи. Диди искате да кажете? Джиджи. Диди. Диди. Добре, Диди. Любимия ми певец е Джичо Д2. Дичо, не Джичо. Джичо. Джичо от Д2. Ан се прави, че не разбираш. Джичо от G2. Джичо Д2. Пък любимия футболист е Димитър Бербатов. Димитър Бербатов. Димитър. Да. А любимата ми артистка Раджина Карджилова. Особено в филма Чилт. Кой филм? Чилт. Значи, като видя по телевизора, направо не знам кой ми са. Адската мания е това човек. Я по-бавно, че не ти разбира. Нищо не мога да разбира. Пак гледай ми публиката не те разбира, защото се е вцепенила. Честно ти казвам. Къде са вцепенила? От кое? Явно от тебе. Много е забавно. Най-мерно, най-нормално момиче. Спокваш ли се от смях? Защото в момента живея в студентски град и съм студентка. Така ли? Къде? В университета. Кой университет? Селото Зеления покрив. Нали има Зелен покрив? Трета година, втори курс, смятай. Какво сте? Трета година, втори курс. Трети година, втори курс. Смятай. Да? Кажи сега. Какво да кажа? Но съм силна в секса. Какво си? Силна съм в секса. Силна си в секса. И тук съм... тук съм силна. Така ли? И тук съм силна. Да. Я служете червена точка. Що? Що? Как що? Така, кажи точка, най-силна съм в Ж-точката. В Ж-точката. И няма да повярвате, но любимата ми музика е поп-фолка. Любимата ти музика е поп-фолка? Откакто съм тук в София, прослушах поп-фолка. Що? Иначе какво слушаш? Само чалга. Иначе. Смятай кой парцал съм била. Ама не мога да ги разбера тия поп-фолка. Що? Сем бъркам имената. Колко Джинев ли беше? Динев, не Джинев. Джинев ли? Да. Джина Стоева ли беше? Не, тя е Джина Стоева, да. Тя си е Джина, нали? Да. Не е Дина. Не е Дина, Джина е. Джина е. Да. Питах една приятелка за Коко Джинев, та сме вика, не се занимава с него, защото ще идеш джибелия. Вън смятай. Вече не стана зима и много студено. Трябва да си купя обувки, защото вече не мога да съм далеч. Да. И затова накарах мола да ме заведя в мола. Да? За това мол. Моля? За мола. За това мол. Само едно нещо мога да кажа. Какво? Това адската мания. Въй, смятай. Иначе най-фетското на мола. Според Джизо, баджанака на гаджето ми. Кой? Джизо. Баджанака на моето гадже. Да? За мола неговото мнение, че може да гледаш чистите на жените, които се движат по ескалаторите. Така ли? И в мола беше много силен човек. Чуй човек. Ходих и гледах на 3D. На 3D. Филм за динозаврите. За динозаврите? За динозаврите. Значи толкова да са милички, тама реших да си взема на динозаврите. Да. И вкъщи. Да. Исках да го взема, ама то се оказа, че те били измеряли преди джин милион години. Смятай, мъртва. Не е джин, но е един. Джин. Да. Смятай. Смятам. Умрели, унищожени са. После, аз да му благодаря на Джиджо, на бажанака на гаджето ми, да. Че ми купи обувчица, трябваше да правим секс. С кой? С бажанака на моето гадже, Джиджо. И да правите секс? Секс. Смятай, сега нищо ново, нали? Да, ама аз нещо останах недоволна и му викам, то не става само с блъскане. Кокът си насепана батка. В любовта трябва да си техника, нали? Трябваше техника. Техника си трябва, техника. Да. И той се замисли, излезе малко, след малко и се върна с вибратор. Да. И смятай каква техника, значи адската мания човек, така ти, а пък с втори ми приятел за тази седмица. Не мога да хвана какво разказваш въобще. За втория ми приятел. Кое беше в началото? За втория ми приятел. Вторият ти приятел. За тази седмица. Предишният беше баджанака на твоя приятел. Да, за Марчин сега ти говоря. Марчин. А сега Марчин. Мартин, да. За Марчин. И? Решихме да си имаме дете. И това не е лошо. С Марчин. Обаче нещо не ставаш. Що? Взех си тя за бременност. Да. Нали си взех тях за бременност. Ама много трудно да се оправиш с него, значи. Да.
Славам се както си трябва, ама като пишкам и той спада в тоалетната. Смятай за това. Уважаеми зрители, представих ви Джиджи!